Здравейте, дами и господа, започваме. Всички сме ловци. Това е много странен. Ловци на овци! Да, това е много странен мод. Някакъв нов, изисква 6-то ниво. И тук сме само ловци на ловци. Ей, ние сме 5 човека, виж, 2, 4, 5. Колко ли кули ще има? Или ще е по-странен мапа? Къв ще... О, арена е мапа. Ето е истинската! Това е истинската арена! Айде, хора! Това е истинската арена! Окей. Такава беше преди арената. А така! Ти точно знаеш кои са му атаките на това? Да. Първото е онова пясъчното, второто е някакво копие, а третото не го знам. Разбрах какво е третото. Третото е да се мяташ. Нека ви дъга. Умирай. Абе, тук са само сякаш играем арчери на арчери. Само се целиме. Миния хавспон. Нали? Майко, лоша идея. Това беше лоша идея, това беше лоша идея. Помагай, помагай, къде сте, бе? Тия там играят ли изобщо? За по-някой вика чуй. Всички играеме. Не е верно. Верно е, вижте всички там се биеме. Сега аз идвам. Да помня много странно толкова отдавна да игра с този герой. Нещо са тук е. Майко, я виж какво стана. Браво, е! Мен ме къртят, ама не знам кой... Брато, не мога да различа кой кой. За тебе съм. За тебе съм. То герой ми е толкова бавен. Не знам, просто не съм свикнал. Майко, гледай какво става. Давно не съм играл с такъв герой. Такъв, който налети. Не, такъв някакъв странен ми е. Аз загинах. И вдигнах левел. И аз съм четвърти. Аз съм пети. И аз съм пети. Сега ще изпробвам четвъртата атака. Четвъртата е странна. Меташ много копия. Жидиш, това ме изкипи. I gonna kill somebody. I'm gonna fucking kill him. He gonna die. This dude's gonna die. Die. Дай. Оф, некъв ме почаш четвъртата. Виж, взех кила. Паси! Супер, много пазиме портала. Влезнаха вече. Внимавай, че там има един гадняк. Не им се мят. Не знам, аз не ме кефи третата атака. Защото се мяташ, а така му умреш. Някакъв си пусна четвъртата атака. Стига такова само. Минаха 2 минути, пък бихме горе-долу. Аз нямам никаква мана. Ще да си пусна четвъртата атака, ама не имам мана. Аз имам мана. Мога да ти дам, ама неща. Няма как да ми. Мана камп. Айде, брат. То го спобих. Аре бе. Не, тия са много силни. Брато, ти си... Не знам кой е левел. Ти си 7 левел. Какво очакваш? А ти кой си? Аз съм 7. Ти какво очакваш като ти биеш срещу такива? Майко, виж какво стана спауна при нас. Какво стана? То ни размазаха на спауна, докато ти си трепеш миньончета. Моят герой бъгна.
Умря, така и застана на место. Бегай, бегай! Това не е бъг, това е на мен ми се е случвало. Те ни избиха. 5-5. Мене е първата и втората. Атака! Да! Какво се хилиш? Опитвам се да убия един тук, ама по той не Аз съм при тебе. Бум! Бум! Ей, то как ми взема кила, жестоко. Беца. Ма защо си пуска четвъртата атака на миньоните, бе, брато? Така ме, кеф. Няма смисъл това, което правиш. Бегай тъбе. Няма смисъл това наистина, което правиш. Ай, добре. Абе, аз ще се баквам, аз съм на спауна. Аз не мога да их забегна. Аз купувам... Имам 3 от най-популярните такива айтеми, които се купуват. Аре, стига, бе, двамата си пуснахме четвъртата атака на Етоя. Нали, който в момента... О, то ни разби, то е 11 лева. Да, светло за тебе съм. Някакво копия мина покрай мене само. Аз разкарах един да не го убие. О! О, аз съм 11 вече. Няма да мога ме победите много лесно. Та изведнъж един удар и си мъртъв. Ще я ти трова. Аре бе, бум. Не бе, какво прави това, бе, омага? Най-хубаво тук само скачане, умиране. Сега идвам. Абе, къде сте всичките? Не знам, не къде сме. Некои на спауна, некои се бият. Вижте, дами и господа, каква брутална битка става тук. Това 100% хора го очаквайте днеска качено. Ама вие 100% ще го гледате, може би утре. Защото днеска няма да може да имат време. Браво, бе, хора, избиха ни. Някак си пусна четвърта. Аз. И аз го тъпах. Ей, аз го бях почнал. Аз го довърших. Да. Спи, миньони. О, би. Разкарай се от спауна. Тук е готино, че бързо те респаунва. Мен ми е странно с Катарина да играя. Иначе е готин герой. Трябва я апгрейдва всичките. Катарина. Запомни името, Катарина. За какво ти е Катарина? Как се каза героя? Да, няма за какво ти е. То тук няма Катарина в тази игра. Затова... Видели публиката, като ние убихме някой само крещи, а като не убием никой... Вика Не, млъква направо. Гати трудната публика, брат. Бам! О, брато! Нека си поставя четвъртата атака, ако нали, трепа на съвсем малко кръв беше тоя. Бам! И това е най-бруталната битка. Всички само един. Всички сме един и същи вид. 2, 1. О, в това ма бутна да не убия. Ма как се защитава тя? Трябва да биеме и миньоните. Майко, аз ги отнесах всичките. Остана, бе. Какво е станало? Нищо ми лагне, ми изключи. Fucking shit! Аре, дай. Дай.
гони! Скрил съм зад... Той се травматизира, дами и господа. Аз скрих зад една плоча. Да, видехте. О, И аз ще идам сега на спавна. Има! Другата страна съм. не знам къде си, не ми пука. Бам! Там него не му пука, дами и господа, къде се намирате. О, еми не ми пука, защото цепят. Него умре на спауна. Ари, идвай! Ще раз... Идвам, е! А, Майко! Бум! трябва да си защитим спауна. Трябва да ги О, бу. Ай, ако не успеме, ние си имаме и... такова. Ние си имаме и статуя. Това статуя, бе. И така, къде пази? Отгоре ли? Не, тук е на спауна на двата входа има по едни статуи. Бум! На лъвове. Крила. О, некъв се опитва да ме размаже, ама не може. Майко! Дами и господа, това е най-бруталната битка, която съм виждал. Жестоко! Това е най-бруталната битка, която съм виждал. Хайде, Която съм брато. играл. Напри дъбълкил. Заради Те ни мен. водят, защото ние сме 311, те са 318. Нищо. Те пили Нищо. повече търпим. Нищо! Сериозно ли? Нищо? Майко, те влизат към спауна, бързо отивай там. Не го обитива. Те нещо джъмпят на спауна. ...306 на 306, виж! Дръж! Бой! Аааа! Ами аз тук съм... Аре бе, братовия, къде сте? Аз пазя спауна! Yes! Убиха го! Аз пазя спауна, вие сте се биете! Първо викаш, спри да пазиш спауна, отида да се биеш. После пък спри да се биеш и да пазиш спауна. Аз си гледам, да. правя каквото искам. Да, раздуй се и това беше край, хора, бай! Не, няма да бъде края. Не, край вече 11 минути е клипа. Ай, чао хора.